Здравейте, дечица! Както разбрахте, в днешният урок започваме да говорим за това как да оцветявате, или по-правилно казано, как да живописвате вашите фигурални композиции. Показвам ви работи на наши бивши курсисти. Тази картина е на тема цирк. Сега ще анализираме етапите и по които тя е живописвана и как са постигнати това цветово изграждане на фигурите и на фона. Когато започвате да живописвате с бои, вие първо ще нанесете във всички пространства локалните, основните цветове. Ето, например, костюма на този човек е бял. Виждате, че в бялото има в светлината топли нюанси, в тъмнината по-студени, но за да изглежда като бял, около него трябва цветовете да са по-тъмни на фона. Бялото е цвят, който отразява всички цветове и живописвайки една бяла форма, вие можете да използвате много светли нюанси, розовеникави, жълтеникави, синкави, и той ще изглежда бял локалният цвят, независимо от наличието на много нюанси, ако наоколо е по-тъмно. Виждате, че фона е тъмен, но в него има също много нюанси. По-лилави, по-синкави, по-виолетови, тук малко по-сиво-охровати и така нататък. В изграждането на фигурата трябва лекичко да има намек за светлосянка, т.е. да се усеща откъде идва светлината. И в случая светлината сме я направили топла, сянката по-студена. Това е принцип в живописването. Ако светлината е с топли нюанси, сянката е в по-студени и обратното. Препоръчвам ви да използвате и вие топли нюанси в сянката и по-студени топли нюанси в светлината и по-студени в сянката. Защото повечето светлинни източници са топли. Слънцето е топла светлина, някои от електрическите светлини са топли. Дава повече живот, когато светлината е по-топла. В клоуна вече естествено виждате има повече цветове и нюанси, заради шареният му костюм. Наоколо също фона е по-тъмен, но в някои участъци, както ето тук около дупето и крака, виждате, че формите на самият клоун са по-тъмни, а пък фона е по-светъл. Този контраст между светлина и сянка, между фон и обект, трябва да го използвате и вие, за да може обектите да изпъкнат. Друго важно правило при живописването на картината. Трябва да знаете, че цветовете в задните планове, в далечината, в фона, е хубаво да бъдат по-студени и по-сивкави, по-безцветни. Студените цветове имат свойството да потъват в далечината, а топлите имат свойството да привличат погледа и да изпъкват напред. Затова нещата, които са на преден план, ги правете с по-топли цветове, а нещата, които са назад, в фона, с по-студени. Ето виждате тук, над главата на клоуна, има една фигура на някакъв клоун или акробат, която почти не се забелязва, усеща се като нещо доста в далечината. Освен това и размера също на фигурата от значение по-малка, но виждате цвета, с който тя е изградена. Един цвят доста убит, кафеникаво-охроват сивкав, който се слива с задните цветове, така че наистина да потъне назад. Ето тук отзад има разни неща, които са само леко маркирани. Не е важно чак толкова дали е публика. Всичко, което е на задния план, трябва да го правите с по-убити цветове и така, че да не конкурира на нещата, които са на предния план. Както миналия път говорихме, фигурите трябва да са едри и на тях да е целият акцент.
Що се отнася до детайлното изобразяване на фигурите, не е нужно да имате повече детайли, по-прецизна разработка от това, което виждате на тази композиция. Когато започвате живописването, можете да положите отдолу локалния цвят. И след локалния цвят, това е основният цвят на обекта. Дали ще оранжев, син, червен. И отгоре да добавите малко по-светъл цвят за светлина. И в тъмнината да добавите няколко петна, малко по-тъмни за колонна сянка. Тоест, един обект може да бъде изграден горе-долу с три нюанса. Когато рисувате фигурална композиция, не използвайте много шарени цветове. Сега тук виждаме наистина доста цветове, доста така ярки цветове, но то е съобразено с темата, която е на тази композиция, в случая цирк, и е подходяща. Сега ще ви покажа друга композиция. Това е на тема залез, утро, на море, река, нали? Всякакви тези теми са подходящи за тази композиция. И тук виждаме, доста живописно е изградена тази работа, така повече време изглежда отделено за нея. Извинете, виждате водата с колко много нюанси е нарисувана, различни сини, отражението на слънцето се вижда някъде по-светли. Тук техниката е с по-ситни петна. Четката е полагала едно чрез потупване едни по-ситни петна и така са изградени обектите. Светлината идва отзад от слънцето, затова обектите са контражурни, т.е. те са тъмни на светъл фон, за разлика от предишната картина, където фона беше тъмен, а обектите светли. Така, сега ще ви покажа още една работа. Това е на тема рок-концерт. И тук е използван същия подход, тъй като светлината идва от сцената. Виждаме, фигурите са тъмни на светъл фон. Обърнете внимание на динамиката на фигурите. Не използвайте само статични фигури. Дори и темата да е... Сега това тук вече не е във връзка с живописването, а с рисуването, с измислянето на композицията, но тъй като коментираме и гледаме тази работа, отново да припомня. Хубаво е фигурите, които рисувате, да бъдат в някакви по-динамични пози. Става по-интересно. Дори и темата да ви се струва, че не предполага много динамика, опитайте се да намерите ситуация, в която фигурите биха могли да са динамични. Дори, примерно, темата да е работа и да сте избрали да рисувате офис, в който хората, нали, седят обикновено на бюрата пред компютрите, помислете, че може да има някакво събиране, събрание, обсъждане върху някакво бюро, където някои показват чертежи, други са наведени, трети сочат някакво табло и показват. Тоест, не всички хора да са прави или седнали. Това би било скучно. Така, тази композиция е на тема лято, дъжд. Дъжд в смисъл, че децата тук имитират чрез пръскането с мъркуч дъжд. И виждате тук динамиката. Виждате тук, че цветовете също са по-ярки, по-весели, за да... да подхождат на темата. Виждаме отзад в далечината бабата, която им се кара. Това е на тема пожар, бедствие. Сега, отново да се върнем на цветовете и на начина, по който ще изграждате. Виждате, примерно, тази стена, туклена, как е изградена. Отдолу е полят цвета с някаква охровата кафеникава. Отгоре след това на четката се поставя такива розови, някакви други цветове по-светли и върху долния цвят се нанася
както и тук тротуара или каквото и да е било земята, нали, някакъв кафеникъв оттенък и отгоре вече с други цветове се наслагва живописването. Не се страхувайте от това да се вижда маската на четката. Това не е лошо. Напротив, дори и да разгледате, хубаво е даже да разгледате, препоръчвам ви да разгледате картини на импресионистите. Сега ще ви кажа някои от тях, за да ги намерите в интернет и да намерите техни картини и да ги разгледате. Това са Моне, Мане, Сезан. Стига толкова. Нека да са тези тримата. Разгледайте им картини. Опитайте се да намерите картини в интернет, които са с по-добро качество, по-големи, така че да можете да ги зумнете и да се види маската на четката. Така, това е една композиция на тема ресторант, случка, вечер. И виждате, пак търсиме. Ето това е ресторант, в който сервитьорката тръгва да носи някакви наденички, кучето е напада и става, нали, иска да вземе наденичките, не че не е напада и става някаква смехотворна история, в която има динамика. И погледнете тук, на предния план хората са светли, изградени с по-топли цветове, а задният фон е студен и тъмен. Така, нека сега вече, мисля, че се ориентирахте, да видим дали нещо... А, ето това тук също ще ви покажа. Ето, тема спорт. Използвали сме по-тъмни и по-студени цветове за спортистите, а фона е направен с оранжевеникаво-жълта боя, за да могат да изпъкват. Погледнете отзад публиката. Имате усещане, че отзад има публика, обаче вижте, че тя не е нарисувана с детайли. Просто почти хората са незабележими и неразличими, но се усеща, че има нещо отзад. Ако те бяха направени много по-прецизно, тогава хората отпред нямаше да са толкова забележими, щяха да пречат, да се бият с предния план. Тоест, задния план го разработвайте по един по-небрежен начин и не натрапчив. Така... Тези неща ще ги прескочиме. Ами, добре. Мисля, че горе-долу така се ориентирахме и анализирахме подхода, който трябва да имате в живописване.